Как се правят кремвирши и салами? Взима се свинска кожа с четината, залива се с ензим, който я разтваря. Взима се всичко, което остава от пилето, след като вземат бутчета и филета. Взима се всичко, което остава от животните, след като смолят месото. Уши, очи, зурли, виемета, полови органи, черва, кръмтии. Всичко това се смила в бързо оборотна машина и става на гнусна каша. В нея се добавя отцветител. Добавят се всякакви химии да не смърди. Добавят се подправки и есенции с вкус на месо. Добавя се и канцерогенен течен пушек. Добавя се и натриев глутамат, който също е отровен. Всичко се забърква, слага се във формички, вари се, опушва се, отцветява се и ви го представят за месо. Ядете, разболявате се, умирате по-бързо. Пенсионна възраст 65 години, продължителност на живота 68 години. Да ви честите и западната цивилизация и демокрацията. И кремвиршите с вкус на луканка и маргарина с вкус на масло. Затова ли малумите скачаха по площадите? Затова ли разрушихме селското си стопанство? Затова ли загубихме вкусната и питателна храна? Родно производство. Какво предстои ли? Да ядем черви и боболечки. Това е плана. А може би и смлени човешки трупове скоро. Хора, събуждайте се и се борете. Срещу сатанисти, срещу ционисти, срещу либерасти, срещу зеленясти. Срещу всякакви изроди. Идват последните времена. Или те, или ние. Ако не ви е грижа за вас, погледнете децата си. Дайте им шанс. Борете се заради тях. Не ги оставите да живеят в това робство. Не ги оставите да ги избиват, да ги тровят. Да живеят скотски измислен живот. Покажете, че не сте скотови и вие. Покажете, че сте хора. А тези отрови ги произвеждат, защото ги купувате. Просто спрете, няма да умрете от глад. Намерете местни производители, купувайте от тях. Яще повече ядки. Яще повече домашен кашкавал и сирене. Не купувайте нищо пакетирано. Не купувайте нищо, което не се разваля. Всеки от нас има земя. Посадете нещо. Домати, краставици, картофи, чушки. Гледайте домашни животинки. Крави, кози, зайци, прасета. Кокошки. Не им яще буклуците. Не се тровете. Не унищожавайте децата си.